В момента разработваме отново подобен тип проект, покривни 2 тераси за същия инвеститор. Той си купи собствена сграда, довери се отново на нас и отново разработваме проект за покривно озеленяване. Сградата е от висок клас, бизнес сграда, космически център на България. За хората, които не знаят, Endurosat е една от сериозните компании в страната. И всичко, което те искат да се случи в техния космически център, както те го наричат, трябва да бъде иновативно, трябва да бъде безкомпромисно. Така че се надявам нещата, които сме заложили в проекта и впоследствие в реализацията, да бъдат отговор на техните, така да се каже, мечти за тяхна собствена сграда, дом, в който ще пребиват. С какво по принцип покрива, с който в момента спечелихме наградата, се отличава? Може би е малко по, как да кажа, архитектурно насочен. Решихме няколко проблема с този проект. Първо, знаете, покривите са основен източник на прегряване на сградите и озеленявайки ги, ние малко или много решаваме този проблем. Създаваме по-добра среда за обитаване. Много от служителите в компанията препознаха това пространство като място за отдих, място за работа, място за общи срещи, за брейнсторминг. Самия инвеститор, бих казал, че някакси се гордее с възможността да направи нещо подобно и това, което аз съм виждал през времето, в което съм обитавал пространството, е той води много свои клиенти, които са в сферата на космоса и на сателитостроене и горе, защото някакси се чувства по-близо до Земята, по-близо до природата. И друго много важно, което отново дойде като задание от него, е растенията, които заложихме, са изцяло от географската ширина на България.